Бога? Да! Нека да чуя по-силно. Вярвате ли в Бога? Амин! Знаете ли колко Исус Христос се радва сега? Защото вие радвате се и вие вярвате в Него. Защото казва Исус Христос, който вярва в мене, той ще бъде изцелен. Нека да кажем амин. Амин! Вие този ден, този час, тази минута, вие вярвате в Бога. И Бог, Исус Христос ще ви даде това, което искате. Исус Христос чака да отвориш сърцето си за Него. Да идваш при Него с молитва, не по-човешки. Ще ви казвам едно нещо. Много лъживи пророци идват и се пазете от тях, защото както идва гречанката, прави снимки за ваши деца